Ремонт от трета серия. CRV първа генерация. Сега тук малко ще се отклоня от ремонта, обаче ще се възползвам да ви покажа нещо. Много често, това е маслената помпа, между другото. Много често ми търсят гарнитура за картер. И се почва. Искам оригинална, искам такава, протече за 2 месеца, протече за 1 седмица. Е това. На тая част лега картера. Обаче редовните течове са... Само секунда. Е от тук. Може да се види на какво прилича помпата. Тече от семеринг, като се вижда как е и тека. И като си сменяват колегите Рема, Каролка, така нататък, повечето пъти пропускат смяната на семеринг. Но дори да е сменен, по-проблемно е, ето е опръстен тук. Сега той е опръстен, за да се свали маслената помпа, се сваля картер, Рема, Каролки и така нататък. Всичко се сваля, за да може да се смени това опръстенче. При нужда ще дам и номера, че не го знам наизуст на опръстена, имам го наличен в магазина. Но това е основният проблем за теча. И като забележите, че на кората под двигателя има такова натрупване на масло, прахоляки и така нататък, това е знак, че има теч от маслената помпа, не само от картера. Проблема е защо си мисля, че от картера. Като почне да олива от тук, то се и личи, че е текло, между другото. Тук що я извадих, че ми стана любопитно. И естествено почва да олива по картера. Като олее по картера от едната страна, чакай тук да сложи един парцел да не капе по колата. Като почне да олива и почва да изглежда, че картера тече, а реално не е от картера. Това е маслената помпа, е ориентирана по този начин на блока. Така седи. Това е долната част на маслената помпа. Тук седи сондата, и тя трябва да бъде демонтирана заедно с картера. Картера предупреждам, че трябва да внимавате как го стягате, защото там с шестица болчета на 11 нютона се стега. Много често ги пренатягат и протича, има скъсвания на гарнитурата. Реално нещата изглеждат... тук също иска светкавица.